Рубриката ни лично и практично да е просто веднъж в седмицата. Как беше думата? Способни ще да кажа, това е тъпо. Кухнята е много хлъзгава. Хлъзгава и цялата е в един цвят. Здравейте, приятели! Много съм притеснена. Значи днес трябва да ви кажа нещо много важно. Значи аз съм абстинентна. Защо? Защото не може рубриката ни лично и практично да е само веднъж в седмицата. Аз какво ще правя до края на седмицата? Аз съм пристрастена. Не мога без да вляза в някой апартамент, да рова, да пипам, да крада идеи. Да, за маска е много добра. Ми да, аз съм пристрастена. Няма, ще вляза в някой апартамент. Казвам ви, ще вляза. Влизам. Хари, какво правиш тук, бе? Рубене, ами аз тебе тръзвих. Ало, ми заповядай да се види, ало. О, ми ако не ти пречам, мерси. Разбира се. Рубене, много ми е приятно и направо ми е благо така на душата, че мога да ти гостувам още веднъж. За мен е удоволствие. А какво ще ни покажеш днес? Днес ще ти покажа един апартамент градски за младо момиче с интересни съдови решения, с много дизайнерски мебели и интересни материали. Ох, сигурно ми виждаш вече доволната физиономия, хайде, че нямам търпение. Значи, Румене, не мога да ти опиша колко съм впечатлена. Ама вие интериорните дизайнери сте много смели. Погледнете, на мен като нормален човек никога не би ми хрумнало да съчетая този уникален цвят на кухнята, който е зелено, не знам точно какво зелено, с ето това оранжево на масата. Еми това ни е работата на нас, да измисляме такива комбинации, които да изненадват хората и същевременно да са хармонични с всичко останало. Това е едно пространствено помещение, което съчетава кухня, трапезария, дневна, релакс зона. Когато са в такава близост с мивката, печката, долу дивана, е добре те да не са акцента. И това всичко, когато се образно казано блудица в един цвят, то си действа като един обем, който дава пък чудесен фон за ето да се развие трапезарната маса и осветление. Моля те, кажи ми от какъв материал е направена кухнята, защото много е хлъзгава направо и даже е много мека на пипане. Ами да, и не е студена. Ма погледнете колко е лъскаво, а никъде не остават пръсти. Никъде. От какъв материал е направена кухнята? Ами е направена от мебелни плоскости, които са бледисани после в цвета, който изработен и плото сканирахме го и съвсем точно нали се пренесе в боята на мебелните плоскости, така че това са боядисане, бояти. Аз тъй като вече имам опит с кухните, където няма дръжки. Така, айде пак, чакай, спокойно. Аз вече, тъй като съм вряла и кипяла в кухните, където няма дръжки, само да демонстрирам. Цак. Ето цак, така. Така, отваряме, затваряме. Погледнете, уважаеми зрители, колко тънък е плота. Предимство при този формован камък, така да го наречем, е, че всъщност ако вследствие на много години употреба се надраска или нещо се матира на место, той на место много лесно се преполира, така че си става като чисто нов. Извинявай, прави ми впечатление, тук хладилници няма. Има. Миялни, хладилници. Всичко е, абсолютно всичко е скрито. Миялната е тук. Тук има един такъв шкаф за дребни кухненски уреди, микроволнова. Когато е толкова близост, нали, такава близост до дневната зона, да. Хубаво да няма нали, хаос от един куп уреди, които да седат на плот и да се виждат. Това всичко влиза в абсолютно си прав. Ама аз искам да го видя. Това е шкаф мечта за всяка домакиня. Да, абсолютно. Впечатлението, когато видиш е това, че просто една стена. А всичко това са шкафове. Всичко тук е по 45 градусов ъгъл, а не по 90. Ето погледнете, уважаеми зрители, как са, ето тук само показвам, как са направени ръбовете. Това е нарочно. Да, това е нарочно, за да изглеждат като стени тези шкафове, да не се виждат дебелините на плоскостите. Разбира се, е много по-елегантно. По този начин външните ръбове се завършват. Обожавам да има скрити неща някъде и веднага ми прави впечатление. Ето. Дами и господа, климатик, обаче скрит климатик. Всъщност тук имаше трегер, който така или иначе трябваше да съществува. На него сложихме климатика, мина в една линия с абсолютно всички шкафове. И тук всъщност нали, използваме цвета,
този сивия цвят, да. За да малко така оптически да удължиме тази зона, която е към дневната. Тоест искаш да кажеш, че когато разделиме горната и долната част на стената, цветово се увеличава все едно пространството. Ами да, когато има цвят, нали, той самия цвят прави една такава хоризонтала, където всъщност ни увеличава пространството, разбира се, оптически. Тук има едно местенце, за мен романтичното местенце, където от една страна сме скрили радиатора, от друга страна обаче можем спокойно да го използваме като пейк. А ако си сложите възглавнички, може да си полежите, да си помечтаете, да погледате телевизия, да поклюкарствате със съседите и така нататък. Да, можеш отдолу и да си пребереш някакви неща. Тук продължаваме с шкафовете, които, нали, пак минават в общите обеми и изобщо не се усещат като мебели. И от моята релакс зона преминаваме към тази нечовешка стена. Румене, ти ли я направи и от какъв материал е това? Почти аз съм я направил от плоскости, които се залепят на стената. Те са такива релефни, да. Но всичките шарки, нали, всъщност аз съм ги измислил тук за пространството, да се отиват с килима и въобще да внесат, нали, това разнообразие в стената, което ни беше необходимо за тук. А по този начин всъщност какво е усещането в пространството, когато е на тази хармоника? Я, може ли да посвирме на тази хармоника? Може малко да се свири на нея. Да. Усещането е всъщност, че тя разнообразява. Може да ползваме белия цвят, за да не ни стеснява пространството. Отделно самия релеф разнообразява сама стената и се превръща в акцент. И естествено още един акцент, на който сега ще седнем. Много хубаво диванче. И не само. И удобно бих казал. А между другото, няма как да не кажа, че тези възглавнички ми приличат на щраусови яйца. Възглавниците и дивана са супер и всъщност може би тук е момента да кажа, че този проект целия съм го правил с моята колежка Галя Дзанато, така че сме съавтори, както се казва. Хрумене, не че искам да уважавам. Че се задавих. Бой с възглавници не сега. Не че искам да омалуважавам, обаче имаме още много за показване. Не ме страх. Ай. Тук изглеждаме като в някакъв космически кораб или айде да не е космически кораб, но да е самолет. Оставам един автограф.